Добър ден отново. Това е Inglourious Kunz в рубриката Two Kunz, One Couch. Това е Мартин Касабов. А това кой е? Това е Благой Иванов. Fuck yes, man. Хорър специалист и ходещо зомби. Да, все още ходя. От време на време се влача. И днес си говорим за един филм, който ужасно много харесах. Кой е филма? Неоведен на Николас Рефън. Просто кажи Рефън и се връзваме гащите. Започваме след около 2-3-6 секунди. Понеже ти си инициатор на това предаване, искам ти да започнеш и да ме заслепиш с знание и с анализ. Искам да те попитам какви сте впечатленията от този претенциозен хипстър, който много хора вече не харесват, може би, чак толкова. Поне в Кан, последните му два филма, които са Само Бог прощава и Неоведен, бяха посрещи с псовни и просто... Всички търпяха Рефън супер много до Драйв. Това е вярно. След това Драйв му единствения наистина касов, силно казано касов, но успешен филм. Той примерно, ако бюджета му е да кажем 15-20 милиона, той прави международни приходи от около 70 милиона примерно. И беше филм, който много хора харесаха. Тая 80-тарската естетика, за която сме си говорили вече в няколко предавания, много успя да спечели сърцата на киноманите. Хората си изкефиха зверски, много си го слагаха в топове. Някои още тогава почнаха да мрънкат, че има страшно много претенция вътре и това е вярно, че има претенция. Харесвам Бронсън, който е преди това, който е ужасно маниерен филм, но маниерен с покритие. Там Том Харди общо взето играе. Ужасно много харесах Only God Forgives. Даже смятам, че той ми е може би любимия филм на Рефън, но аз не съм гледал нищо преди Бронсън. Реално Неоновия демон е пуснал. Да, всъщност и двамата не сме гледали Пушър трилогията. Точно така. Но доколкото знам, тя доста се различава като стил, като подход. Ще ни е интересно, предполагаме на двамата да гледаме. Въпросът е, че 100%, да. Този стил, който Рефън вече си разви, тръгна може би от... Може би от Valhalla Rising. От Valhalla Rising, да. Който се доближава доста до Неоновия демон и Само Бог прощава. Да, защото при Бронсън и при Драйв, макар да имаш тая стилизация, която е свръхстилизация и то е style over substance, там все пак имаш substance по отношение на драматургия. Докато при Valhalla-та и при Only God Forgives и при Демона е повече импресия и повече символика. Не, че е лошо. Аз страшно много харесвам филмите, защото аз не харесвам, може би, единствено Valhalla Rising. Някакси, може би, защото гледах постфактум на Only God Forgives, трябваше да си го наваксвам и ми се стори много, много незряла форма на това, което виждаме в Only God Forgives. Там имаш интересното завиване към научна фантастика, към края, в смисъл и този подход. Рефън снимал с филмите си хронологично всеки път и за да може в самия процес на работа, ако дойде някаква идея, както е в случая с Неоновия демон, има спойлери, няма да... Спойлери, okay. Да, ако нищо не сте гледали, не ни гледайте, защото има спойлери. Има една некрофилска сцена. В Неоновия демон ли говориш? Неоновия демон, да. Която тотално променя втората половина на филма. Просто оттам нататък завива в съвсем различна посока и той обича да го прави това. И мисля, че в Valhalla Rising беше същия случай, просто беше завил към научна фантастика. Която... Да, да. Беше ми интересно да го гледам, но наистина по-скоро ми тежеше филма. Това е единствения филм на Рефън, който гледах малко на сила. Всички останали ужасно много ми харесаха. И макар че Драйв ме може би най-успешният, него може би най-малко бих си пускал втори път. Драйв? Драйв го харесвам по-малко от Only God Forgives и от Неоновия демон. На мен Драйв ми е може би най-любимия, в смисъл би го гледал най-много пъти. Той е много по-конвенционален. И самия Рефн казва, че ако един филм всички го харесват и всички го мразат, значи не е задълбал достатъчно. При Драйв може би за тая по-конвенционална структура, драматургия и така нататък, повече хора го беше по-смилаем. Той е по-консенсусно харесван. И затова ми е по-приятно да го гледам, но мисля, че Само Бог прощава и Неоновия демон са бъдещето на киното. Да, може ми време да минем леко към Неоновия демон, да се фокусираме. Според мен, този тип стилизация, разбирам хората, които не се кефат на тия филми, разбирам как ги дразни тая претенциозност, обаче такъв тип естетика на кино много рядко мога да гледаш в 21 век, особено филм, който все пак е, макар да е фестивален и underground, е достатъчно мейнстрим, за да могат хората да имат доста до него, да го чакат. Ние колко новини сме изписали за трейлерите на филма. Имаше хайп за филм, който всъщност е фестивална арт-полюция, както биха определили някои хора. Но при такава невероятна кинематографичност, за мен е престъпление човек да не го оцени този филм, най-малкото като кино, ако не толкова като драматургия, защото наистина драматургия няма. Но аз не смятам и, че този филм има нужда от драматургия. Той трябва да е това, което е. Абсолютно. И е абсолютно блестящ, според мен. И това е, ако човек гледа, примерно, на Марио Бава някой филм отново,
актьорските изпълнения са толкова добри, чисто драматургично е, но стила и това, тая по-висока реалност, която той се опитва да покаже и някои... Марио Бава е много добра аналогия. Аз харесвам Hatchet for the Honeymoon на Марио Бава страшно много, който е някаква по-стилизирана, сюрреалистична версия на Психо. 70-тарски филм, със сигурност не е на нивото на Психо, но тая страст, филмова страст вътре я има и прави асоциация с Рефан. Mm-hmm. Обаче ти като гледаш Рефан, правиш асоциация с много други режисьори, които са на пръв поглед противоречащи си. От една страна имаш Дейвид Линч, от друга страна имаш Дарио Ардженто, например. И това, което мога да обедини по някакъв начин тях, може би до някъде би могло да ги обедини, е това, че аз вътре откривам Кен Ръсъл, откривам Дейвид Кроненбърг, да. Роман Полански, дори Брайан Де Палма можеш да откриеш. О, да. Всъщност може да споменам Суспирия, който е, може би най-много се доближава като, да, абсолютно. Като тематика и като да. Подход. Суспирия е много близък до това. Всичките момичета, които са на едно място, имат тая амбиция, имат всичките това съревнование между тях, демоните, които почват да излизат. Да. Освен това, те са много близки и цветово. Да. Тоест, те визуално си приличат, сюжетно си приличат, атмосферата е близка, музиката и на двата филма е някаква форма на алтернатив за своето време. Така че Суспирия е много, много адекватна аналогия, още на ниво трейлери се усещаш. И той, Ардженто, има един друг филм, който е директно продължение на Суспирия, казва се Инферно, който продължава тая визуална тематика, също и окултната тематика. Mm. По-малко интересен филм, но също не лош филм. Суспирия обаче е номер едно. Аз се сетих веднага, като гледах филма за нещо, което и ти и аз много харесваме, и това е филма Steady Eyes. О, да. Този филм Steady Eyes напомня много на неоновия демон, пак по линия на съревнование, на окултизъм, на тъмната страна на шоу-бизнеса, на жертвоготовността, понякога нали, на тоталната морална деградация по пътя към успеха. Тоест, точно за тези сервитьорки, които работят в Лос-Анджелес, се надяват един ден да дойде до големия пробив. И да. Когато той дойде, вече... Да, сякаш и двата филма се оперират в една и съща филмова реалност, просто подхода, погледа, сякаш са правени от режисьори с различни слънчеви очила, с различна бленда, но всъщност са в една и съща, в един и същия ареал се развива действие. Но и това, което е интересно за мен в Неоновия демон и което го различава до някъде от Steady Eyes, е, че в Steady Eyes тя влезе, там беше покварена от едно общество на окултисти, докато тук обратно. Героя на Ел Фанинг Джеси е абсолютната красавица, която и невинна хубост, привидно, която влиза, инфилтрира и заразява всички, които бих искал. Дори имаше някаква реплика от нейна страна, в която някой предупреди, внимавай с тях. Тя каза, защо аз да внимавам? Те искат да бъдат като мен. Тя осъзнава своята сила. Това е една много силна тема на филма. Аз докато гледах филма се чудех идеята дали е, че тя е изядена от буквално и преносно от хората, които имат по-малко талант, хората, които са по-фейк, хората, които претендират да са на нивото, на което тя е по естествен начин. Дали те унищожават нея или чрез унищожаването и всъщност унищожават себе си. Според мен Рефан съвсем недвусмислено казва, че нарцисизма не е лошо нещо. Mm-hmm. Той съвсем недвусмислено казва, няма нищо лошо, си съвършен и прекрасен и смятам, и вероятно смята, че е ужасно неприятно и деградиращо да си посредствен, да си лишен от талант, да си грозен или да си изкуствено направено красив. Mm-hmm. И той е категорично на страната на Джеси. Да, всъщност тя е може би неоновия демон, който също тя печели, според мен, накрая, чрез триъгълника от жени, да, които... Да, да. Всяка по-своему получи по някакъв начин нейното, в смисъл заслуженото. Мен е много интересно, гледах някакви интервюта с Рефан и той много говори за бъдещето на киното и как тези стандарти на този филм е добър, този е лош, този е морален, другия е морален, всички тези категории почват постепенно да отпадат. С този филм и със само Бог прощава е много трудно да го критикуваш като качество, да кажеш това е лошо, това е добро, защото са като сън. И двата филма са на тая по-висока реалност, която много ми харесва и бих искал да виждам повече такива филми, които са звук и картина, които предизвикат реакция в тебе. И ти е трудно да ги категоризираш, но знаеш какво чувстваш. Да, съгласен съм. Аз не мисля, че този филм непременно трябва да бъде, ако иска някой да го направи по друг начин, има право да го направи по друг начин. Дарън Аронофски направи подобен филм с Черния лебед.
където отново имаш хищническата конкуренция, амбицията като някакво средство не само за успех, но и за някаква деконструкция, физическа, психологическа, няма значение. Разбира се, там темите са малко по-различни, там темата не е толкова красотата и невинността и това да не бъдеш фейк. По-скоро там идеята е да отидеш до предела на своите възможности с цената на всичко и на всеки. Но ето ти е една добра альтернатива на този Style Over Substance, където можеш да направиш им по-драматургичен филм, който също е много стилизиран, но показва една сходна история. Значи ти каза, че филма променя много настроението и посоката си след некрофилската сцена. Да. Има някои други неща във филма, които са страшно символно визуални. Може да значат много неща. Аз не съм сигурен, че Рефан за всяка една от тия сцени знае какво иска да каже. Може би с някои от тия сцени са тотална гавра със зрителя. Тук тази жена ще направи това, този герой нали, ще направи и трябва зрителя да почне да се чуи какво си мисля да кажа. Силата на образа, както в Само Бог прощава, говореше за този образ на събиращите ръце на един мъж, който открива себе си, открива мъжеството, влизайки обратно в утробата на майка си и до някъде това е продължение. Все едно героя на Гослинг от Само Бог прощава се преражда в Джеси и продължава. И аз все пак се чудя. Дали извода накрая е, че поглъщайки красивото и истинското, тези квази таланти унищожават ли го или става обратното? Според мен е останало двусмислено, не мога да преценя. Не всяка от тях получи своето и заслуженото по абсолютен начин. Не знам. Не знам сцената с Джена Малон с луната и с кръвоизлива. Вероятно кръвоизлив, да, кръвоизлив. Беше може би единствено нещо, което ми беше малко неясно. Усетих някакво вещерско излъчване от тази сцена. Имаше нещо не забравяме, че като ритуалност. Да, женският цикъл и цикъл на луната са свързани. Тя получи буквално наистина смъртоносен кръвоизлив. Ако жена поиска кръвоизлив, едва ли ще оцелее, но символиката според мен остана изцяло за open интерпретация. Между това го рекламирах в началото, че за, как така скажеш, тази аристократката, която се къпила в кръв, това е много за малко в самия филм. При Джена Малон. Да, беше се намазала цялата. Да. Което е супер мит, мога да го наречем. Да, филмът между другото е тъпкан с фулклор, в всички много аспекти. Знам Ел Фанинг, какво мислиш за... Ел Фанинг. Значи, една тайна зад кулисите. Прекрасната Хриси Хинова, която в момента следи този запис. Ако записа не се получи, добре, тя е виновна. Беше възмутена, че изразих мнение, което беше по-скоро критично към Ел Фанинг. Аз смятам, че тя играе превъзходно, смятам, че изглежда прелестно. Смятам също така обаче, че за целите на филма не беше достатъчно красива и млада. И знам, че това може би звучи като... Изобщо не съм съгласен. Да? Изобщо ти не си съгласен. Аз чуя как ще реагират феминистките на това мое изказване. Искам да кажа следно, тя има невинно излъчване и тя е много хубава, но тя не изглеждаше на 16. Тя не изглеждаше толкова ефирна и красива, колкото някои от моделките, които виждахме. Тя обаче, за разлика от тях, имаше някакво нечовешко присъствие. Това беше показано. Тя много, между другото, на второ гледане, някои сцени, които в началото се стори, че тя е по-невинна и така, изглежда не съвсем. Единствено са, когато танцува на лилавото небе за фотографа и когато е с Кристина Хендрикс на интервюто. Това са едни от малко сцени, в които изглежда невинна. Окей. Приемам, че на тебе ти харесва повече, отколкото на мен. Това, което каза, е много интересно, че Рефн едва не селебрейтва нарцисизма или го приема като нещо, което вече е част от живота. Той не смята, че е порок някой да бъде красив и някой се радва и да се гордее с това, че е красив. В смисъл, в епоха, в която... много интересно, Джеймс Бауърд, романиста, беше в едно от интервюта от 78 година, споменава, че в бъдещето, според него, след като е изобретена вече видеокасетата и всеки има достъп до това да се заснема и да може да снима живот си, едва не. Просто всички ще станат абсолютни нарцисисти и ще бъде бум от това самозаснемане, което виждаме в момента. Той до някъде го е предсказал още и през 80-те. Фашизма на красотата през 80-те, който е критикуван от редица поп-изпълнители, примерно Дейвид Боуи го прави, Мерлин Менсън го прави. Различни изпълнители, които по някакъв начин се опитват да усмеят тая форма на приемане и на приемственост само единствено заради това как изглеждаш. Да. Само че тук е обърнато, тук показвам, тя не се опитва да е така, тя е съвсем естествено такава.
При тях е обратно. Те много искат да са такива, не могат. Очевидно, не те са някакви wannabe-та. И макар че аз през цялото време на филма очаквах, че тя в един момент ще започне да ги коли, а стана обратното. Мисля, че първоначалната идея е била конфликт между героя на Дженна Малон и Ел Фанинг като двете противоположности. Да. Аз бях изненадан, че всъщност тя беше жертвата физически. И още по-изненадан, че в крайна сметка те не успяха да я победят всъщност. Да. Това е тотално някакъв сблъсък, в който всички печели, всички губят едновременно. Което е интересно и чисто драматургично ми е по-интересно от това да избереш, че една ще убие другата или нещо. И точно поради тази причина, според мен, филма е много оправдан style over substance, защото тя беше style over substance, тя имаше излъчване. Тя каза, аз нищо не мога да правя, аз нямам таланти за нищо, обаче изглеждам страхотно, знам, че изглеждам добре. И това е прекрасен аргумент на самия Рефен, що ще направи филм по този начин. Този филм от всички възможни филми от последните години най-много има право да бъде style over substance и си го заслужава. В смисъл, Рефен снима супер красиво и той знае, че е красив режисьор, образно, нали, че прави красиви филми. Да, абсолютно. Може да споменем някои сцени, примерно сцената с сестрата при фотографа, който е намаза с злато, беше чето съвършенство. Любимата ми сцена за тази година въобще е когато в самото начало на филма те я тизват, подиграват си малко в турен сетка. Айде сега има едно шоу, което шоуто беше страшно сцена. И вау, просто музика и звук, музика и картина, перфектна комбинация. Имаш някакво усещане на ритуал и всъщност сцена свършва Джеси как излиза се приближава точно към така, това. Да, може би да. Там започва. Това беше някаква форма според мен на дори ако щеш автоинициация. Тя сама прие това и сама го пожела и сама се внедри в това. Тя тръгна на там. От там на сетне, от тази сцена на там, тя беше unstoppable. Абсолютно. Те от тази сцена на там я виждаха винаги като една крачка пред тях, въпреки че беше дошла в града преди някакви седмици дни. Там става обладаването от демона, може да го кажа. Да. И след това пирамидата. Пирамидата имаше страхотна сцена, в която Фанинг е в тая рокля черната мисля. И Рефен така беше заснел, че изглеждаше вече като друг човек. Изглеждаше брутално, изглеждаше дори все едно се прави някакви корекции по лицето, изглеждаше смразяващо. Е, това беше голямата ирония. Онези се опитваха постоянно да се трансформират, да се подобряват. Тя го правеше постоянно абсолютно естествено, без по никакъв начин това да ѝ попречи и по никакъв начин това да я накара да изглежда фейк, което ги бесяваше тях. Киану Ривз играе във филма, между другото? Киану Ривз играе. Играе доста суров държател на мотел. Ами аз случайно се подиграх леко с Харди в Бронсън, че там играе. И тук явно той може да хваща някакви по-дървени актьори и да ги кара да не изглежда толкова дървен. Перфектен кастинг. Да, абсолютно. Аз съм изненадан, че се появи. Мисля, че се казваше Алесандро Нивола, този, който беше дизайнера, който и каза, ти ще закриеш шоуто. Който винаги бил някакъв много никакъв актьор. В някакви филми сме го гледали като много второ. Той тук беше второстепен. Тук му вярваш много. Той човек е видял всичко. И ти спомена фотографа. Фотографа беше с нечовешки хищническо излъчване. Той беше хищен не към нея сексуално, той беше хищен към нейната красота. Той искаше да обладае красотата. Той искаше да е първият, който я има фотографски. И това беше адски силно показано. И за мен затова не е претенциозен, защото при много арт филми има тази претенция. Просто, можем да заснем тази красива сцена, просто я хвърляме там, не знам какво значи. Рефен, не знам, с целия филм, всяка сцена ми беше логична да е там. Както някой беше казал за поезията, истински великата поезия, всеки стих е най-естественото продължение на предишния. И така се чувствах с... Аз мисля, че това е една чудесна метафора за този филм. Ако позволиш, мога дори да кажа, че това е една чудесна финална пуанта на това ревю. Но може би ти искаш да кажеш още нещо, така че... На мен нищо не ми хрумва. Искам да ти задам най-неудобния въпрос, който... Мога питаш всичко. Който Рефен е задавал на актьорите и на всички заместени от продукцията. Мислиш ли, че си красив? Уф, това е ужасно труден въпрос. Много труден въпрос. Той е труден въпрос, защото какво ти отговори човек, няма как да знае дали е искрен и сам не се залъгва. Знам, че не съм грозен. Не знам, Рефан Сил няма да ме одобри на кастинг, ако му каже, пич, не съм грозен. Но не бих казал, че съм красив. Не. Аз съм красив. Очевидно ще го видим в следващия филм на Рефан. Oh, yeah. Аз ще напиша ревюто, обещавам да е похвалепствено. Но ще съм двойно по-критичен към играта, да не забравя. Надявам се да не ме изядат и накрая окото ми да... Между другото, окото е взаимствано от логото на операция Кино. Рефан открадна идеята. Арктинус, Нико! Fuck this!
е, значи намерих начин да забогатеем. И все пак, давайте някакви донейшни, защото... Моля ви. Да, моля ви. И лайкове и дислайкове също. Искаме да има... Искаме енгейджмент от вас, хора. Искаме енгейджмент. Затова живеем. Живеем само за това. За кое? А, Let It Flow ли казва? Let It Flow. А, окей. Паричния поток. Абсолютно, да. А тук долу в коментарната част може да обясните как той много разбира, аз нищо не разбирам. Как той е много красив, аз съм много умен. А друго не ми хрумва, освен да закрием, да благодарим на тънка червена линия. Продуктово позициониране, които са отново наши домакини и са прекрасни. Бара почти е празен вече, ама... Гледайте филма и дано да го видим по някакъв фестивал. Някакъв... Да, ние гледахме филма по този начин, но ще се радваме да го гледаме и на голям екран, така че когато дойде на фестивал ще сме първи в залата. Със сигурност дайте шанс на тази претенция с покритие, защото има смисъл. Казваме ви чао, до следващия път. Махаме, пращаме целувки. Обичайте се. Обичайте се.